Ето сега ще ви покажа, че работи напълно безпроблемно анионният концентратор в отлично състояние. На 6 месеца почти не съм го използвал. Това тук му е аераторчето, което всъщност от тук се насища водата с аниони. Чрез него ще видите сега как бълбука. Тук съм си подготвила една чашка. Взимаме аераторчето. Слагаме го вътре. Може и повече вода да си сложите. Може повече насищение да правите. Така. Сега включваме го от тук. Оп, светва. Така. И започва насищането. Тук виждате, ето да, водата бълбука. В момента се насища с аниони. И между другото това като се случва, се отделя един такъв специфичен мирис. От Телфитех ми казаха, че това всъщност е озона, който отгоре някъде тук, където се случва химическия процес. Машината не трябва да се сменят консумативи. В смисъл, ползвате си я. Няма необходимост от някакви филтри да се сменят, някакви такива накладки, някакви такива неща, нали, електрически, които са по нея. В гаранция, както казах, 24 месеца. Насища така 5 минути. След това изключва сама. Сега няма да снимам 5 минути. Показвам ви, че функционира напълно. Окей, всичко си е точно. Пак казвам, почти неизползвана. Просто нито имам време да чакам, нито изобщо ми се занимава. Нямам време, аз вкъщи не седя. И съжаление не мога да си ги правя тия работи. Ето тук. Бълбука, после водата има така малко един такъв странен вкус. Усеща се, че нещо е, нали, правено в нея. Те анионите по принцип няма вкус. Но е малко по-специфичен вкуса на водата. И това между другото е единственият, който аз четох, анионен концентратор, който също може да се намери. Всичките останали се зарежда водата с катиони, което е доста по-различно. Анионите имат съвсем различен ефект върху организма. И така. Пишете ми.